Здравейте, това са новините на телевизия Европа с мен Роселина Петкова. Заключителната декларация на срещата на върха на G20 в Хамбург изолира Съединените щати на президента Доналд Тръмп по въпроса за климата, но взима предвид техните възражения за търговията. В документа се потвърждава ангажимента на останалите 19 държави към Парижкото споразумение за климата. Освен това, страните от групата на развитите държави подкрепят мерките за борба срещу протекционизма и се обявяват за свободна търговия. Съединените щати и останалите 19 страни от G20 са разделени по въпросите на климата и това е ясно записано в заключителното комюнике на срещата на върха в Хамбург. Домакинът на форума германския канцлер Ангела Меркел посочи, че различията са ясно назовани и включени в финалния документ. Тя не смята, че Съединените щати под ръководството на Доналд Тръмп ще се върнат отново към Парижкия договор за климата. Единият фокус на срещата бяха климатът и енергията. Където няма консенсус, различията трябва да бъдат ясно споменати. Американската позиция е от една страна. За съжаление, Съединените щати взеха решение да се изтеглят от Парижкото споразумение за климата. Но съм щастлива, че останалите държавни и правителствени ръководители от G20 се съгласиха, че Парижкият договор е необратим и задълженията, които сме поели по него, трябва да бъдат изпълнени възможно най-бързо. Приехме екшън план за климата и енергията, така наречения план за действие от Хамбург. В заключителното си комюнике лидерите на G20 отбелязват, че си вземат бележка от решението на Съединените щати за изтегляне от Парижкото споразумение. Френският президент Емануел Макрон обяви, че следващата глобална среща за климата ще бъде организирана на 12 декември в Париж. На нея ще бъдат обсъдени финансовите ангажименти или как да бъде мобилизирано държавно и частно финансиране за проектите, включени в Парижкия пакт. Страните от G20 се обявиха за борба срещу протекционизма и насърчаване на свободната търговия. По другата тема, търговията, ясно казахме, че пазарите трябва да останат отворени и трябва да се води борба срещу протекционизма, както и срещу нечестните търговски практики. Готови сме поведението на всички страни членки да бъде наблюдавано от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, Световната търговска организация и Конференцията за търговията и развитието на ООН. Предимствата на международната търговия все още не са достъпни за всички страни. Същевременно в заключителната декларация се взимат предвид възраженията на Съединените щати и по-конкретно националистическата икономическа политика на президента Доналд Тръмп, за да може текстът да получи тяхното одобрение. G20 признава ролята на легитимните защитни инструменти в търговията. 290 станаха задържаните в трите дни на размирици в Хамбург, породени от протестиращи срещу срещата на върха на G20. По-рано се съобщаваше за 144 арестувани. Не е ясно колко протестиращи са пострадали, въпреки че парамедиците оказваха първа помощ на ранените хора на улиците. Въпреки че срещата на върха приключи в събота, за трета поредна нощ в града имаше сблъсъци между демонстранти и полицаи. Протестиращите се събраха в квартала Шанцен, смятан за местен бастион на радикалната левица. Въоръжени с бутилки, те атакуваха автомобили, някои от които подпалиха. Полицията използва водни оръдия и сълзотворен газ, за да разпръсне протестиращите. Накрая полицаите си върнаха контрола върху ситуацията. Министърът на външните работи Зигмар Габриел изрази притеснение, че размириците в Хамбург ще окажат негативно влияние върху репутацията на Германия пред света. Турция може да не ратифицира Парижкото споразумение за климата. Това предупреждение отправи президентът на страната Реджеп Тайип Ердоган в края на срещата на G20 в Хамбург. Той поиска гаранции, че страната му няма да бъде обвързана финансово с задълженията по договора за климата. Президентът на Турция Реджеп Тайип Ердоган предупреди, че страната му може да не ратифицира Парижкото споразумение за климата, ако към нея не бъдат изпълнени поети вече ангажименти. По този начин Ердоган разбива постигнатото на срещата на върха на G20 в Хамбург единомислие сред 20-те най-богати държави без Съединените щати по въпросите на климата, отбелязва Франс Прес. Турският президент е поискал от участниците във форума гаранции, че Турция няма да изпълнява определени финансови задължения,
както индустриално развитите държави. Това обещание му дал предишния френски президент Франсуа Оланд, преди да бъде подписан договорът за климата през декември 2016 година в Париж. Съгласно пакта, развитите държави са длъжни да отделят в специален фонд средства за оказване на помощ на по-бедните страни. В частност, тези средства трябва да бъдат изразходвани за противодействие на промените в климата и за преход към употребата на възобновяеми енергоисточници в развиващите се държави. Анкара не иска да изпълнява тези финансови задължения и ако не ни бъдат дадени гаранции за това, турския парламент няма да ратифицира Парижкото споразумение, каза Ердоган. Освен това, той оспори свободата на словото в Германия. Ако живеем в свободен свят, тогава защо хората в Германия не позволяват на президента на страна, избран с 52% от гласовете на своите сънародници, да говори пред турската диаспора тук? Съжалявам, но те не трябва да говорят за свобода на словото и изразяването. Ердоган заяви, че всички въпроси, свързани с спорните арести на журналисти в Турция, трябва да бъдат отнесени към съдебната система. По този начин той отговори на германски медии за задържането на водещи журналисти от опозиционни медии в Турция. По-рано германският канцлер Ангела Меркел заяви, че двустранната й среща с Ердоган е показала дълбоките различия между двата съюзника в НАТО. Последният епизод от обтегнатите отношения между Анкара и Берлин беше забраната наложена на Ердоган да говори пред негови привърженици в Хамбург по време на срещата на G20. Продължаваме и с останалите водещи новини от света. Четирима души са били ранени при нападение в норвежката столица Осло. Въоръжен мъж е нахлул рано тази сутрин в нощен клуб и е открил огън по посетителите. По-късно той е бил арестуван от полицията, която проверява дали е действал сам. Съобщава се, че задържаният е млад мъж на около 20 години, който е бил познат на органите на реда. Пострадалите не са с опасност за живота. За момента не може да се каже дали зад атаката стоят терористични подбуди. Хиляди испанци се включиха в протеста в Мадрид срещу социалистическото правителство на Венецуела, след като опозиционният лидер Леополдо Лопес бе освободен от затвора и поставен под домашен арест. Лопес бе 3 години в затвора заради организирането и ръководенето на антиправителствени протести в Венецуела. Протестиращите в Мадрид показаха гнева и недоволството си от президента Николас Мадуро, като издигнаха плакати с лозунги против него и пяха националния химн на Венецуела. В послание, разпространено от партията му, 46-годишният опозиционен водач Лопес призова поддръжниците си да продължат уличните протести срещу Мадуро, които навлязоха в четвъртия си месец и доведоха до смъртта на най-малко 90 души. Лопес бе освободен от затвора с решение на Върховния съд на Венецуела, който се аргументира, че той имал здравословни проблеми и трябвало да се лекува. Опозиционни лидери приветстваха пускането на Лопес от затвора, но настояха той да бъде напълно освободен и обвиненията срещу него да отпаднат. Либийската брегова охрана е спасила 85 мигранти източно от Триполи, но 40 други се издирват и вероятно са загинали, съобщава Reuters. Сред тях има поне 7 деца. Открито е тяло на жена. Чужденците са пътували при познатите условия – примитивни лодки, които са били претоварени и са започнали да потъват. Припомняме, че от Либия тръгват много от корабчетата и лодките с мигранти за Европа. Над 85 000 души са пристигнали в Италия по този маршрут за тази година. Повече от 2150 души са загинали при фатални инциденти в Средиземно море. И към темите от страната. Тази вечер жителите на Асеновград ще излязат на нов голям протест заради нападението от роми на деца и треньори от отбора по гребане в града. Напрежението в града продължава вече втора седмица. В четвъртък Пловдивския окръжен съд остави в ареста 7 от 9-мата задържани за побоя на децата, трениращи гребане, техните треньори и родители. Двама от нападателите бяха освободени срещу парична гаранция от съответно 1000 и 3000 лева. Родителите на пострадалите деца изразиха възмущение от това решение на съда. Към задържаните бяха повдигнати обвинения за хулигански прояви с особена дързост и цинизъм. Срещу двама от арестуваните има и обвинения за насилие и средни телесни повреди.
Още преди седмица, при посещението си в града, вицепремиерът Валери Симонов съобщи, че ще се стигне до премахване и на незаконните постройки в ромската махала. Полицията пък обеща да провери всички лица, които живеят в ромската махала, и ако те нямат адресна регистрация там, ще бъдат изселени, коментират от МВР Младен Маринов. Екип на телевизия Европа ще ви показва всичко важно, случващо се в Асеновград днес. Хиляди са двойките с репродуктивни проблеми у нас. Намирането на решение обаче винаги започва с това да признаеш, че той съществува. За това помагат на хората, които не знаят към кого да се обърнат. Специалистите съветват да свободното да разговаряме по темата и да търсим навременно съдействие. Около 200 000 души в България имат репродуктивни проблеми. Повечето от тях преминават през трудни моменти и водят битка с една цел – да се здобият с най-милото в живота – дете. И в тази битка имат нужда от подкрепа. Получавате както от специалисти, така и от неправителствени организации. Аз мисля, че за 10 години ние успяхме, освен да изградим една добра система, която да успее да помага на хората с репродуктивни проблеми, в момента и дори надграждаме това. Получихме много добър отзвук в лицето на държавата. И бих казал, че самата асистирана репродукция в България и колегите, които работят в тая сфера, работят на едно много добро европейско равнище. Все повече се прави от правителството и от местната власт в посока да се помогне на хората, които искат да имат дете. Тутракан е една от общините, които отделя средства от бюджета си, за да помага на хората да сбъднат мечтата си. Ние винаги говорим за увеличаване на раждаемостта, за увеличаване на населението в България, но много малко се прави именно в тази посока. И целта ни е да подпомагаме именно такива семейства, които искат да си имат дечица, а нямат финансови възможности. А хората, преминали през тежкия път на борбата да се здобият с дете, са категорични, че е важно да се информираме за проблема. Затова и трябва да се говори за репродуктивните проблеми свободно. Това беше една от основните цели на фондацията, да накараме хората да говорят за този проблем. Тъй като в началото, дори аз като пациент, ние разбираме себе си като болни хора. А това не е така. Не е срамно да кажете, че имате репродуктивен проблем. Аз бях една от тези, които се изправих в този малък град. Нали, все пак е много трудно в малък град да се изправиш и да кажеш, да, имам проблем. И въпреки трудностите, когато двойката прегърне новороденото си дете, е категорична, че борбата си е струвала и е благодарна. Благодарна за подкрепата. Още от водещите теми от страната и света гледайте точно в 10:30. Хубав ден!